What? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ще играем едно много яко, но и много трудно състезание. А след това следва Ледено Сумо. Също така сега ви представям моят Discord сервер, така че ако искате да комуникирате с мен, просто може да джойните, линк към него ще сложа долу в описанието. И естествено, преди да започнем, не забравяйте да счупите лайк бутона! Пускайте сирените! Оу, право надолу! Let's go! Малей! Ой, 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 ой! Мале, на мен ми фризна и ме изхвърли! О! О! Така, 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 минах го! Але хоп, о, изпънах се. Айде, геройче. Към колелото. Ай! Ето сега. Давай, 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 давай. Ох, yes, най-накрая го направих той. И се връщаме, леле, мале. Хоп. Хоп. Оу, това не знаех, че е така изобщо. 11 човека сме. Не чакай, то още един не е завършил. Ръшнах го и го направих, взех чекпоинта! Ооо! А сега де? А тука са? What? Абе, пичове! Тука са... Не, аз съм на някаква друга простотия, но я минах. Чакай. Ето аз са тука. Глупост. О, добре, направих го от първия път. Ай, сега съм на храците вече. Богич, задъра. Да, да, виждам, виждам. Богича се търкана на него. Минах го. Аз съм сигур, че да си хвана. Ева така. А, заседнах, what? Кво стана, бе? А. Защо не мога мръдна, бе? А, мръднах. Окей. Така, трябва ми засилчица обаче. Ай, каква засилка, бе? Не мога... Край, заседнах. Добре, горе съм. Uh-oh. Хоп, хоп, хоп и готови сме. Пляс. Оф, отчаях се. Сега сме... Оле, лошо ми е. А, тука си е изи. Прелетях го. Така. Опа! И...
Ай, сега трябва нагоре. А, да му се не види. Ето, готово е. Така. Сега от другата страна. Ей, ама то няма чекпоинт, бе. Газ, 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 газ. Вей. А. Готово. Фей, разгеле. А. Та заболя. Уй, уй, уй. Айде бе, само лече. Мали, стана долу, нали? Пак самолет. Още малко чекпоинтчета и сме готови. Еха, аз да завърша такова състезание. Пети съм между другото. Къде заминах? Така, слушаме инструкции. На черното да се качим. What? Ужас. Ага, ето тук. А, защо се спряме? Не, монстър е, чуйтър. Какво стана, аз финиширах, what? Леко, леко, леко. Ела тука, бе, приятел. Ай, ама той е лед, бе. Кой си ти, бе? Помощ! Мерси, монстъре. Помогна ми до някъде. Тш, ало! Айде, мънка! Айде ти! Не стана! Не, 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 с Богом живот! Чай са, лека по лека слизам първи на голямата арена. Опитах се от тук да го причакам. Ай, не, някой да ми помогне! Не, не, моля ти се! Не! Добре, благодаря ти, крадец. Аз оживях, аз оживях. Мерси много, крадец. Това ще ръко съм. Не бе, бро! Ни дей! Да му се не види. А, така, остави го, остави го, остави го. А, не, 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 не. Давай, давай, Диро, давай по трубото. Оп, ей!
Айде, монстра си замина. А! Не! Не бе, не бе, не бе, не бе, не бе! Един от нашите ме екзекутира, браво! Този път ще сляза последен. Дайте, дайте, всички по мен, минавайте, минавайте. Ама, а не мога да ви чакам до утре. Айде! Браво! Оп, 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 оп. Помощ! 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 Добре, жив съм, жив съм, жив съм. Някой тук ще изхвърча от другите. Не, не. Оставете го, оставете го, изгнива, изгнива, изгнива. А, айде и турбото! Оцеля. Не, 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 не. Добре, добре. Някакво издържах. Бърни се, бе. Давай, давай, давай. Той не може да излезе. Оцеля. Идвам! Добре, той оцеля. Айде, изчезвай! Така, това ще изпадне, ще изпадне, ще изпадне, ще изпадне. И другия пада, и другия пада. Изпадни, бе, изпадни, бе! Yes, бе! Опа, помощ, помощ! Помощ! Някой! Yes! Благодаря! А, още малко обаче ще ми трябва! Ехо! Не! Не! Еми, тоя път аз съм аут. Тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!